да издигне святото ти име, защото ти си Бог и няма друг. Ти си нашият Бог и ние ти благодарим с цялото сърце, цялата си душа. Благославям събранието ни тази вечер. Отче, в името на Исус, нека силата и славата ти да бъдат тук. Нека Твоето присъствие да изпълва дух, душа и тяло. И църквата ти да гори. Да гори за Тебе, Боже. Амин.
Господи. И издигаме Твоето име тази вечер. Свят си, Господи. Не променим си, Татко. Си Боже, нека издигнем го се си и кажем, не променим оставаш, защото нашия Бог е непроменим и Неговата любов е вечна и Неговата милост е вечна и Той не се променя. Не променим си Боже и Ти издигаме Татко наш. Нека издигнем гласа си и пеем на Бога. О, слава на Тебе, Боже! Издигаме Твоето име, Татко, и Ти благодаря, Господи, за всяко едно велико дело, Боже, което си направил за нас. И Ти благодаря, Боже, за това, че си ни очистил и си ни направил храм на Святия Дух, Татко, за това, че избра нас, Татко, които не бяхме достойни, Боже. Ти ни направи достойни, Боже, наистина да живееш в нас. Благодаря Ти, Боже, за това, че си толкова велик и всичко е само за Тебе. Цялата слава е само за Тебе тая вечер, Божи. Ти заслужаваш цялата слава, Божи. Ще отдаваме само на Теб. Благодаря Ти, Божи. Слава на Тебе.
Тебе, Боже, отдаваме всичко. Тебе, Боже. Слава на името Ти, Боже. Слава на името Ти, Татко. Свят си, Боже. Свят си, Боже. На Тебе отдавам всичко. На Тебе отдавам всичко, Боже. Всичко е само за Тебе, Татко. Само на Теб, нека изигнем гласа си. На Тебе отдавам всяка му. Само на Теб. На Тебе аз принадлежа. Само на Тебе, Татко. Божий свят.
Те са го пробвали, опитвали, мълчани. И затова тяхните молитви са по-късни. Кой по-дълго, кой по-красиво, кой по-често. И така, ако има хора, ще се молят. Ако няма, няма да се молят. Те не го правят от вътрешна потребност. Може да го правят по заповед, по нареждане, по традиция и така нататък. Но не е като вътрешна потребност. Как обаче и какво трябва да бъде молитвата за християнина? Исус реши и този проблем. И какво каза на учениците? Чрез тях той го казва и на нас. Как да се молим? И тук е записана молитвата. А ти, когато се молиш, влез във вътрешната стаечка и като се затвориш вратата, помоли се на свой отец, който е в тайно, и отец ли, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяви. А когато се молите, не говорете излишни думи, както езичниците. Защото те мислят, че ще бъдат послушани поради многото говорени. Един път така ще го кажат, два пъти така, трети път така. Едно и също, по различни начини, дано ако един начин не разбере, по втория да го разбере. Ако по втория не го разбере, по третия. Сложна, сложна система. И тогава казва, а вие се молете така. Кои ние? Ние? Кои са тези вие? Аз, ти, ние тук тази вечер. Сега, когато е започнал да я чета, какво си мислите? Какви са първите ви асоциации? О, Отче наш! Това е толкова стара молитва. Къде сега пастора измъкна тази молитва? Ние от отдавна сме я забравили. Тя вече е устаряла. Нали така? Обаче това са думи на Исус. Той не е учил учениците с друга молитва. И казва така, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и прости ни дълговите, както и ние простихме на нашите длъжници. Но избави ни от лукавия, защото царството е Твое, силата и славата до вековете. Амин! Колко бърза! Всяка една дума от тази молитва има много дълбоко значение и смисъл. И знаете ли, ако ние отделяме повечко време да разсъждаваме върху нея и я разбираме, тя ще промени живота ни. Точно тази молитва. Ако ние следваме дума по дума и тя стане живот, ще видите, че тогава ще настъпи промяната. Проблема не от това, че молитвата е устаряла. Според мен проблема е, че ние разбираме. Тази вечер аз имах намерение, ако може цялата, обаче явно струва ми се, че няма да мога за една вечер. Затова може би ще се опитам поне на половина, колкото може повечко. Защото аз съм е проповядвал дума по дума. Примерно, Отче наш, една проповед, да свети Твоето име, втора проповед, за да може Божия народ да разбере какво означава тази молитва. Но аз ще се опитам така в по-обобщен вид да ви я предам тази вечер. Отче наш, който си на небесата. Когато казваш тази дума, спри си и помисли. Бог е Бог на всички. Той е творец на всички. И на дявола. И на тъмните сили. Но не е баща на всички. Той не е баща на дявола.
Когато казваш думата татко, какво става вътре в тебе? Може би, ако е публично, ти казваш татко и гледаш дали те чуват, и ако примерно няма никой, си казваш да бе. Когато казваш татко, ти съмняваш ли се в истинността и съдържанието на тази дума? Отче наш, Бог иска да уреди нашата принадлежност. Е ли Бог твой баща? И забележете, той иска Божия народ да казва тази дума. Тук има родители. Имате и деца. Спомнете ли си, когато бяха бебета още? Когато те бър-бър-бър-бър-бър-бър-бър, така говориха. Нещо си бърбукат. И майката, бабата, тати викат: тати! Тати! Хайде кажи! Тати! Майката вика: кажи! Мама! Бабата, разбира се, и тя подпира, вика: кажи! Баба! Кажете ми какво става? Кои са първите думи, които детето произнася? Или мама, или тати. По-рядко е баба. Обаче винаги мама или тати. Ей, Бого, пъсти, как се чувствате, когато детето каже тати, тати, тати? Да не казвам една друга дума, обаче ви става хубаво. Нали? Всякога, когато детето ми каже татко, е тук ми става хубаво, стопля сърцето ми. Това е моя син, това е моята дъщеря. Те ми казват: тати, мамо, обичате ли да чувате тази дума? Ми и Бог иска да я чува. Бог иска всеки ден да му кажеш: татко. Обаче, първо, той твой баща ли? Разбира се, ти можеш да искаш да бъде твой баща, но дали е наистина твой баща? Чи, къде е твоя татко? Твоята майка? Не е ли това твоята майка там отзад? Е, айди, тя ще бъде днеска твоята майка. Или това ще бъде твоя татко. Не може, нали? Вижте, не може. Той знае, това е моя татко, това е моята майка. Защото то се е родило в това семейство. Те са го родили. За да стане Бог твой баща, ти трябва да се родиш отгоре. Да повярваш първо, че той е Бог. Не можеш с атеизъм, с неверие да казваш: няма Бог, а в същото време искам да бъде мой баща. Не става. Първо трябва да повярваш, че го има той Бог, че той е Твореца, той е Създателя. След това да приемеш Исус Христос за личен Спасител. Грехът е, който те отделя от Него. И не само, че Той не е твой баща, Той ти е враг. Защото грехът те прави враг на Бога. И затова първо Божието Слово, чрез целта на Божието Слово е да може да ни покаже греха. Като огледало, да покаже нашата вътрешност, да се почувстваме грешници. След това да дойдеш при Него и да му кажеш: прости мене, грешника. Разбирам, че моите грехове ми отделят от теб. Прости ми. Аз приемам Исус Христос за личен Спасител. И ти благодаря, че със скъпата си кръв ти ми умиваш и очистваш. И тогава Той го прави. И когато Бог прости греха ти, уми сърцето ти с кръвта си, ти ставаш какво? Син, дъщеря на Бога. Името ти се записва в книгата на живота. Каква е тази книга на живота? Това е семейния регистър. Тази книга е записана в семейството на Бог. Там са записани всичките му деца, мъже и жени. И моето име е там. Сигурен съм.
Моето име е записано в книгата на живота. Не само го вярвам, той ми го каза. Аз го чух с тези уши. Чух гласът му е тук пред мен. И много път съм си казал, как не знаех тогава малко така да залитна напред. Щях да го прегърна, защото усещах дъха му. Това е мой баща. Аз съм негов син. Вече като негов син, на него му е драго да слуша тази дума. Татко мой, татко мой. Да, но някой път, случвало ли ви се, на вас случвало ли се, да кажете, татко, обаче да сте пълни със съмнение и колебание. Защо е това така? Втората дума. Да свети твоето име. Тази, да свети твоето име урежда чистотата на нашите взаимоотношения с нашия баща. Знаете ли, на небето казват свят, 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 Господ Бог Вседържител. Цялото небе. Там има небесни ангели, херовими, серафими, прекрасни божествени творения. Те знаят, че Бог е свят. И те се обхождат с чистота и святост. Там грях не може да има. А тук на земята, ние членове на коя фамилия сме, когато ви попитат някъде, ей, ти какъв си, ти какво казваш? Християнин, нали така? Това е нашата фамилия. Ако ви попитат по плът каква е вашата фамилия, аз казвам, моята е Петров, Иванов, Драганов и така нататък. Обаче, като Божи чада, нашата фамилия, ние сме християни, Христови. Цялото небе знае, че Бог е свят Бог. И ние пеем тези песни. Знаете ли, че и света знае, че Бог е свят? И сега аз ви питам. И Бог ни пита. И това трябва да се урежда по време на молитва. Ти като християни, как се обхождаш? Е ли твой живот? Ти се обхождаш с чистота и се стремиш да живееш достойно, носейки това високо име, християнин. Или не те интересува? Сега забележете. Днеска си излъгал. Днеска си откраднал. Днеска си отдумвал. Днеска си прелюбодействал. Днеска си убил. Или нещо си направил лошо. И идваш на молитва и казваш, татко мой! Няма как сърцето ти да не е празно. Няма как сърцето ти да не е пълно със съмнение и колебание. Когато взаимоотношенията ни с Бога са чисти, тогава чистотата дава увереност и заставайки пред Него, аз му казвам, татко мой, защото между мен и Него няма нищо, няма прегради. И когато кажа, татко, това е Божие Слово, Духът на Бога се радва заедно с мен, защото Божието сърце се радва, когато казвам татко. И моето сърце се радва, и аз усещам топлината от произношението на тази дума. Татко, на мен е драго да я казвам тази дума. Ти си мой баща. Ти си мой Господ. Това след малко за Господ. Да свети твоето име. Чисто сърце. Тогава имаш дръзновението да кажеш, татко, без съвестта ти да бъде гусна. Без да позволиш съмненията и колебанията да вземат надмощни вътре в теб. Чистотата на самоотношенията ни с Бога
дава твърдост на моята вяра, че аз съм Негов. И когато му казвам, татко, аз знам, че между мен и Него няма нищо. Тук не става въпрос от Негова страна. От Негова страна никога няма прегради. От Негова страна никога няма пречки. Само аз съм този, който мога да издигна стени между мен и Бог. И затова вижте колко е важно по време на молитва да проверявате чистотата на взаимоотношенията между теб и Бог. За да можеш, когато казваш думата татко, да усетиш топлината на Божието присъствие. А сега ще ви кажа откъде ще дойде тази топлина. И защо непременно, когато казвам и сърцето ми е чисто и аз казвам татко, идва и топлина, идва огън. Това е следващата дума, защото има един такъв въпрос от втората дума. А то е, аз опитвам да живея в святост. Знаете ли колко хора се напъват да живеят свято? Колко хора се мъчат да се усъвършенстват? Ей, не става и не става. Човешката правда като мръсна дрипа пред Бога. Това означава, че има начин. И аз трябва да разбера как, какво трябва аз да направя, за да мога да опазя името му чисто и свято, да когато застана в молитва пред него, да мога да му кажа татко и да усетя топлината на близостта му, на взаимоотношенията ни. Това е третата дума. Да дойде твоето царство. Има ли царство без цар? Има ли царство, има и цар. Иначе какво царство ще бъде? Именно царството показва, че това е монархия и на върха на тази пирамида стои царя, монарха. В Римляните 10 глава забележете какво казва тук, преди да обясна тази дума за царя. Те са познати, ние ги проповядваме много, когато касае нашата вяра. Чуйте, 9 стих. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Исус е Господ. Можем ли да й кажем тази дума? Исус е Господ! Хайде! Исус е Господ! Сега искам да ви попитам, чий Господ? Знаете ли, че много хора го познават като Спасител, но не като Господ? Господ означава Господар. Господар на волята ти, на живота ти. Той да направлява и да дава посоката. Е ли Бог твой Господ? Исус да бъде твой Господ означава или т.е. тогава Той ще дойде в твоето сърце и там ще царува. Божието царство, да дойде твоето царство, къде? Къде ще бъде престола? Къде е двореца на Божието царство? Сърцето, моето сърце, там ще сложи Той престола. И като какъв ще дойде? Като слуга. Иди в тая болница, иди в оня град, иди еди къде си, направи еди какво си, еди как си. Не, не. Като Господ, като Господар на живота ти. И когато Той дойде, и когато ти кажеш, аз да дойде твоето царство, с това ти го каниш, ела стани мой Господ. Означава тогава Той ще дойде да обитава в теб и да живее в теб. Божият Дух, когато ни изпълва Той, каква воля ще върши? Моята, твоята или на Господ? Святият Дух може свободно да работи в теб и мен тогава, когато ти поставиш Исус на трона.
на сърцето, като Твой Господ. И тогава Той живее, защото Той изпълнява волята на този Господ. Исус казваше, Той от моето ще взема и на вас ще дава. Той мене ще прославя. Не вас, нито себе си. Святия Дух никога, по никакъв повод, при никакъв случай, не желая да издиги да прославя себе си. По никакъв начин, по никакъв случай Той не иска да прославя теб. Единствената му цел е да издига и да прославя Господ. Господ, който живее в мен. И сега чуйте. Ако аз направя Исус мой Господ и Той живее вътре в мен, по силата на Неговия живот вътре в мен, аз ще опазвам с лекота името му чисто и свято. Без напъване. Християнството не е напъване. Не е пъскане, не е робство. Иго. Да, Христос казва, вземете моето иго. Обаче чуйте, моето иго е благо. Моето бреме е леко за разлика от човешкото иго. Да не попадате в човешки ръце. Исус, мой Господ, и по силата на Неговия живот вътре в мен, аз опазвам името му чисто и свято. Тоест, моите взаимоотношения с Него са чисти. И когато моите взаимоотношения са чисти, аз съставам с чиста съвест пред Него и му казвам, Татко, и сега чуйте, Той е в мен. Той обитава в мен. И когато му кажа Татко, сърцето на Бог се зарадва. Но знаете ли как ще изрази тази радост? Чрез моето сърце и чрез моята уста. Аз усещам топлината му. Усещам радостта му. Да усетиш трепета, когато казваш Татко. Халелуи! Тук ти става горещо, защото сърцето на Бог се радва. Кой родител, кой не се радва детето да му каже Татко, мамо, па да не говоря за баба и дядо. Аз съм дядо и знам. Детето да ти дойде пред теб и да каже дядо, ма как го казват? Така както никой друг не може да го каже. Наблюдавате ли връзката? Как са свързани и зависими? Ако ти го направиш, твой Господ, Той ще живее в теб. По силата на Неговия живот вътре в теб, ти ще си във възможност да поддържаш чисти взаимоотношения с Бога. Тези чисти взаимоотношения с Бога най-добре ще го разбереш, когато застанеш молитвата и му кажеш Татко! Ако е празно, ако е сухо, ако е студено, връщай, тръгвай по веригата. Когато кажеш Татко и сърцето ти е празно, ти ще го кажеш още един, втори, трети и ще спреш. И ще искаш да забравиш тази молитва. Но ако ти държиш на Бог и да вървиш по Неговите стъпки и да следваш това, което Той ти казва, ти ще тръгнеш по веригата, ще провериш чистотата на взаимоотношенията си. Ако имаш проблем там, ако ти усетиш, че всичко искаш да го направиш със своя мъдрост, свое знание, своя сила, само ще бъдеш разочарован, нищо повече. Това е крайната констатация на всяко човешко усилие. Не мога. Не мога да го направя. И тогава човек се отпуска и тръгва по течението. Надолу лесно се вървяло. По широкия път лесно се вървяло. Само че знай каква е съдбата и какво може да срещнем. Там има много болка, там има и смърт накрая. Това е съдбата на тези, които ходят в широкия път. Тук възниква още един въпрос.
Впрочем, преди да кажа това, чуйте, ние искаме Божието царство да се разширява, нали? Как Божието царство ще се разшири? Първо трябва то да се възцари в теб, след това разширението е твой дом. Да повярва твоя съпруг, твоята съпруга и царството се разширява. Децата ти, братята и сестрите, вижте, царството започва да се разширява и ти си центъра. Ти си ключа към разширяването на Божието царство. Ей, Богу, вижте, каква чест и привилегия има Божия народ. Бог чрез нас да разшири царството си. Но първо той трябва да се възцари в теб. Странно е, ако ние се молим, Боже, благослови градът ни, т.е. да дойде Твоето царство в градът ни, а то го няма в мен. Това е моят вик, моето желание, но Бог го няма там. Когато Божието царство е в мен, лесно става разширяването му на по хоризонтала. Семейството. Колеги, брати и сестри, приятели, лесно е да отидеш и да позволиш на Бог чрез твоето уста да разшири това царство. Как обаче да го направя, мой Господ? Как да разберем сега дали е мой Господ? Ако попитам всички, ще кажете, че искате да бъде, Господ ли е твой? Ми сигурно. Аз така искам. Не, има ясни белези за това. Това е следващата дума. А тя е да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Знаете ли как е Божията воля на небето? Там няма спор. Там има само една дума. Амин. Амин, което означава така да бъде. Недей мислете, че там има роботи, които каквото ви зададеш програмата, натискаш копчето и хайде. Не, не. Казах, ангели, херовими, серафими, прекрасни, съвършенни, небесни твари, които сега ни превъзхождат във всичко. Те са съвършени в знание, мъдрост и сила. Те познават Отец. Те познават Бога. Те разговарят с Него лице в лице. Те изпълняват. Те са служебни духове, които изпълняват волята Му и служат на нас. И забележете, тези небесни съвършенни твари винаги казват да, амин на Божията воля. И тогава Бог казва, както на небето има образец, нали? Не както аз. Както на небето, така и на земята. Тоест, винаги да кажеш да на Божията воля. Това като че ли е малко сложно. Като че ли е най- Не би казал най-трудната. Все пак е трудно, трудна част. Обаче забележете сега ние как го правим. Примерно, ние казваме в молитва, Боже, да бъде Твоята воля в живота ми. Казвате ли го? Обещавате ли го това? Много често го правим. Добре, после какво правиш? Чия воля изпълняваш? Ами своята. А как така своята? Нали каза да бъде неговата воля? Ако ти казваш да бъде твоята воля, примерно аз идвам при моя брат, трябва да направим нещо и аз му казвам, добре, както ти кажеш. Добре, за да каже както ти кажеш, аз трябва да знам той как ще го направи. Ако не знам как ще му кажа, направи го както ти искаш. Иначе вижте какво става. Да бъде твоята воля,
но след това си правим както ние се знаем. И ние без да искаме ставаме лъжци, защото много често нашата воля не кореспондира с Божията. Не всякога това, което ние правим, е Божията воля. Ние винаги правим нещата, както на нас ни харесват, да бъдат в наша полза. Независимо дали е добре или зле за ближния, независимо дали това прославя Бога или не. Нали спомнете, когато говорихме за дарбите, че те са дадени за обща полза. Кога, какво означаваше тази дума обща полза? Първо, това, което ще се проявява чрез нас, някое дарба да кажем, първо трябва да прославя Бог, да издига Бог. Това е първата полза. Втората полза, да бъде в полза на ближните. Не може ли аз да съм? Знаете ли, да бъде в полза на ближния, независимо какво ти струва това на теб. А след това, понякога в по-късно време, идва твоята полза. Личната полза. Това е общата полза. Да бъде твоята воля, трябва да я знаем. Трябва да я разбираме. Но преди да продължа, ще кажа следното. Забележете. Ако ти разбираш Божията воля, тя е лесно изпълняема. Проблема за неизпълнението на Божията воля в живота ни са само две. Или пълно незнание, или неразбиране. Отчасти разбираме Божията воля, отчасти знаем Божията воля, или нищо не знаем. И няма как тогава да я изпълним. И затова живота и вярата на много християни е тежко. И казват, тежко е, бе, брат. Тежко е това учение, бе. Тежка е тази вяра. Запомни, мой братко и сестро, да познаваш Божията воля. Тя е лесно изпълнима. В нея Бог винаги взима изпредвид всичко. Той не ти казва, направи това, това, това и да те остави и да се блъскаш. Когато Бог казва, направи това, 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 Той ти казва как да го направиш и ще даде силата да го направиш. Това е Бог. Това е Господ. Ние много често мислим, че Божията воля е така. Иди, направи това, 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 това. Не прави това, не пипай това, не ходи там. Мили брати и сестри, Божието царство не е ядени пиени. Не прави това, не вкусвай това. Не, не, не е такива правила. Божието царство е да познаваш Божията воля и да я следваш. Знаете ли защо Божията воля? Някой биха казали, аз да не съм робот. Къде отива моята воля? Това е въпрос на разбиране. Онова, което трябва да знаем, че когато Бог открива волята си и Той желае да изпълним, то е защото това е най-доброто нещо, което може да се случи в моя живот. Той е творецът ми. Аз самият не знам кое е най-доброто за мен. И знаете ли, много е простичко всичко. Аз мога да имам мъдрост, натрупана от опита и пулката от вчера и днес. Обаче вижте Божията мъдрост на какво се основава. Той има и още една крачка, едно предимство пред нашето. Той знае бъдещето. И за това неговите планове винаги са съобразени. Минало, настояще, бъдеще. Никога, никога Бог няма да планира за тебе нещо, което е лошо за теб. Божите планове за нас, за мен, това е най-доброто, което може да ми се случи. И онова, което аз иска Бог да направя,
и да положа всяко усилие, да искам да разбера този Божий план за моя живот, да го следвам с пълното разбиране, че това е най-доброто за мен. Е, точно за това небето казва, да бъде твоята воля. Амин. Защото те знаят, убедени са. Забележете, тяхния капацитет е неограничен, не е като нас. И въпреки това, те желаят да изпълняват Божията воля, защото са убедени, че това означава, че Божиите възможности са над тяхните. Боже мой, колко необхватен е Бог. И те знаят, тези съвършени небесни твари, че Божиите планове за тях са най-доброто, убедени са в това и винаги казват амин. Никога няма двоумение в тях, колебание в тях. Чакай сега, не може ли така да го направим? Не, не. Те са щастливи от това, че могат да разбират Божия план за своя живот, да го искат това и да го живеят. Това е белега, по който ти можеш да разпознаеш дали Исус е твой Господ. Аз ви питам, що за господар ще бъде той, ако ти не знаеш волята му? Представете си в нашия живот. Има взаимоотношения и днес господари и слуги. Кажете ми, какъв слуга ще бъде този, който не знае волята на господаря си? И като не знае волята на господаря си, той прави каквото си иска. Той прави както си знае. Но господаря, който има по-ясно виждане за нещата в дома си, в имота си, той дава разпореждане. Неговите разпореждания, това са волята му, която слугите трябва да изпълнят. Като тази воля е най-доброто, което според господаря за имота му. А от тук идва и за слугите му. Ние знаем, че Бог е най-добрия. Той е вечен Бог. Той е вездесъщ Бог. Се присъстваш навсякъде. Той е всемогъщ Бог. Никога, при никакви обстоятелства, не можеш да го затрудниш. Е толкова. Ама много проблеми, бе, брат. Ама страшно голям проблем. Ей, ходих при този професор, при онзи, казаха, не може. Край, край, не може, бе, брат. И спират да се молят, защото еди кой си професор казал, еди кой си доктор казал, ма чакай, това не е Бог. Бог е над тяхните възможности. За него няма нищо невъзможно. И когато ти търсиш да разбереш волята му, това е дело на вярата, че ти искаш той да бъде твой Господ. Ти искаш да разбереш волята му, за да я живееш. Което е белег, че той е вече твой Господ и той живее вътре в теб. Забележете, вършиш Божията воля, той е твой Господ. Бидейки твой Господ, той живее в теб, обитава в теб. По силата на неговия живот вътре в мен, аз пазя името му чисто и свято. Взаимоотношенията ни са чисти. И когато застана в молитва и му каже, татко, топлината идва. Нищо не стои между мен и него. Неговото сърце се радва и моето се радва. И аз мога да му кажа, татко, айде още едно ще погледнем. Как да научим волята? Тук стигаме до ключовия момент на молитвата, Отче наш. Как да разбирам тази воля? Възможно ли е да разбираме Божията воля? Всички важни аспекти на живота ни е задължително да знаем Божията воля. Как ще стане това? Много често ние се молим, Боже, открий ми волята си. Открий ми волята за това,
Открий ми волята за онова. Открий ми волята за трето. Вижте молитвата Отче наш какво казва. Дай ни днес ежедневния хляб. Много е странно, когато тълкователите тълкуват тази част на молитвата само за насъщния, белия хляб. Някой добро, жаръжен или какъвто и щете. Ей, Бого! До сега, това, което разгледахме, има ли нещо за плътта? В какъв аспект е тези размишления? Се в духовната област. Как сега изведнъж? Дай ни днес ежедневния хляб. Ей така от. Отнямай, как ще каже, дай им хляб. Не, не. Кой е хляба на живота? Христос казва, аз съм хлябът на живота. Кой е хляба? Как Христос е хляба днес? Божието Слово. Дай днес ежедневния хляб, т.е. Божието Слово. Когато консумирате хляб, каква е целта? Защо ние консумираме хляб? Понеже хляба е основна храна, целта на хляба е да даде живот, здраве, сила на тялото. Ако ти искаш да разбираш Божията воля, трябва да се храниш. Сега забележете обаче, как е записано? Дай ни днес месечния хляб. Тоест, в месец един път или седмичния хляб. Седмицата един път да се нахраниш с хляб. Така ли пише? Дай ни днес ежедневния хляб. Сега, мили души, тук всъщност Бог ни казва тази молитва, кога да я употребяваме? При специални случаи. При празнични случаи. Не, не. Или само когато има църковни събирания или нещо друго. Не, не. Дай ни днес ежедневен означава всеки ден. Всеки ден ние консумираме хляб или нещо свързано с хляба. Това може да бъде круасан, децата, може да бъде баница или нещо друго апетитно. Но всеки ден, всеки ден ние го правим. Знаете ли, когато казваме дай ни днес ежедневния хляб, ако го вземете и за насъщни, няма да сбъркате. Няма да се грешите. Обаче ще сбъркате, ако ни дадете, ни продължите в духовната област да разсъждавате. Тоест, дай ни днес Божието Слово, като храна. Когато вземате Словото да четете, когато идвате на църква да слушате, какъв е мотива? Кой е мотива? Може ли да бъде този? Господи, аз идвам тук, за да слушам Словото. Защо искате да слушате Словото ми? Защото искам да разкриваш волята си. Искам да разкриваш себе си на мен. Забележете, когато Бог започне да разкрива волята си и себе си на нас в ежедневието, тогава ти растеш познание на Него. Тогава идва тази голяма, гореща, неотпадаща любов, както Неговата към нас, така и нашата към Него. Дай ни днес ежедневния хляб. Сега искам да ви попитам, как сте тук по този въпрос? Ако примерно ти идваш от 15-20 години на църква, християнин си, имаш новорождение, имаш кръщение в Святия Дух, ти познаваш ли вече Божията воля? Не казвам за малките, за ново повярвалите, не казвам за тях. Говоря за тези, които вече имат години. Защо примерно, когато се станеш в молитва, ти не знаеш Божията воля? Сега разбирате ли колко е лесен отговора?
не сте се хранили, мили мои. Не е била достатъчна храната. Не е възможно. Не е възможно. Ти да се храниш всеки ден с Божието Слово, да го вземеш в ръката си и да кажеш: татко, когато си в домът, когато си в скришната стая, взимаш Библията и казваш: татко, тази книга ти ще ми говориш. Чрез тази книга ти ще разкриваш себе си на мен. Чрез тази книга ти ще разкриваш волята си за моя живот. Боже, помогни ми! Той ще започне да го прави. Сега, тук има един въпрос, който искам да го изясня. Когато ги споделям тези неща, някой ми казва: то на теб ти е дадено, бе, брат. Да, на мен ми е дадено. Ма знаете ли какво ще ви кажа? Че и на вас е дадено. Тези, които имената им са записани в книгата на живота, и на тях е дадено да знаят Божията воля. Сега ще ви дам примерът стиха. В 13 глава на Матея, това е главата, в която Исус обяснява много неща на народа с притчи. Когато им говореше с притчи, те не всякога го разбираха. Въпреки че притчите бяха от живота, но след това неговите ученици отиваха и го питаха: какво значи тази притча? Какво значи онази притча? Какво искаше да им кажеш с онзи пример? И тогава той им го разясняваше. И дойде един момент, когато те бяха смаяни в себе си, учудени, и го запитаха: чакай, чакай, защо ти на тях им говориш с притча, но не вън, а на нас ни говориш така открито и ясно, разбираемо? Какво им отговори той? На вас е дадено да знаете Божиите тайни, а но ние външните ще говорим с притчи. Кои са тези вас е дадено? Кои са тези вас? Радвайте се за това, че имената ви са записани къде? Книгата на живота. Ние сме членове на Божието семейство. Нашият баща споделя семейните си проблеми, въпроси и задания с нас, децата си, не навън. Всички имаме семейства тук. Вие имате планове. Аз знам ли ги, вашите планове? Вашите планове знам ли ги? Не, не. Вашите? Не, не ги знам. Вие знаете ли моите? Не. Аз ги споделям само с моята съпруга. Ако, когато децата по-малки бяха и бяхме заедно, аз ги споделих и с тях. Навънка? Не, не. С кого Бог ще споделя тайните за Божието царство? Със своите. Кои са неговите? Тези, които са записани в книгата на живота. Това е семейния регистър на Бога. Забравете това. Не вярвайте тази лъжа на дявола, че еди кой си, на него му е дадено, на мен не ми е дадено, брат. Ти какво искаш да ми кажеш с това? Че не си член от Божието семейство и че ти си отея отвън? И че Бог на теб ще говори само с притчи? И че когато четеш Божието Слово, за теб ще бъде една бял лист, неразбираема книга? Не! Това е книгата на Бог. Това е Бог. Ти държиш в ръката си Бог. Бог ти говори чрез тази книга на децата си. Света, нормално е да чувам тези думи. Трудна е тази книга. Неразбираема е тази книга. И за тях ще бъде така, докато те не тръгнат от А, Б, В, т.е. научат азбуката. Да започнат вяра в Бога, покаяние от грехове, прощение на грехове и така да станат членове на Божието семейство. И Бог чрез Духът си ще отваря ума, ще дава светлина и ние ще пораснем в познание на Бог. Чуйте сега.
Дай ни днес ежедневния хляб. Чрез постоянство. Достатъчно. Тоест, тук нека да дам още едно обяснение. Когато сутрин сядате на трапезата, колко се храните? Толкова, колкото да се нахраните. Да усещате, че глада го няма. Че сте сити. И тръгвате на работа. Вие ни казвате така. Примерно, един круасан, от най-малките да вземе, миниатюрните, 4-членно семейство да си го разделите. По една хапка. Може ви да кажем 2 метра висок, балкан човек, и да му дадете една хапка и да го пратите на тежко физическа работа. Сяда на масата и започваш да мажеш филиите. Аз като седна и моят съпруга непрекъснато му пита, още искаш ли? Тя ни казва, тя ни определя. Аз, който консумирам, аз казвам до кога. Когато се нахраня, тя ми пита, нахрани ли си? Викам да. До кога закусваш? Докато се нахраниш. До кога опятваш? Докато се нахраниш. До кога вечераш? Докато се нахраниш. До кога ще четеш, ще разсъждаваш, ще дълбаеш Божието Слово? Докато започнеш да разбираш Бог да ти открива волята си, да започнеш да откриваш тайните на Божието Царство, докато станеш част от тези божествени тайни, това да бъде твоята духовна храна. Когато станеш от молитва, знаете ли, понякога един стих, когато дойде като светлина в теб, така избухва, теб ти стига за целия ден. Защото всичко онова, което после ще чета, слушам, разсъждавам, то се запалва от този огън, който е запалил от този стих. Дай ни днес ежедневния хляб. Ако ни го разбираме това и постоянстваме всеки ден, ние ще започнем да растем познаване на Божията воля. Божията воля да познаваш така, както Бог иска тя да бъде позната. Не ти да определяш. Не. Както Бог иска да бъде познат. Ти ще го разбереш, когато започнеш да го правиш. Когато ти започнеш да познаваш Божията воля, ще видиш, че е лесно изпълняема в живота. Защото Бог е осигурил всичко, което е необходимо, волята му да стане да в нашия живот. Изпълнявайки Божията воля, това е белега, че Той е твой Господ. И когато кажеш, Той е мой Господ, Той е мой Господ, ти знаеш дали лъжеш или казваш истината. Защото разбираш и живееш по волята му. И когато Бог живее в теб, обитава в теб, по силата на Неговия живот вътре в теб, ти пазиш името му чисто и свято. Взаимоотношенията ти с Бог са уредени, чисти. Забелязвате ли как се поддържа чистота на сърце? Може би скоро ще изнеса една такава проповед за чистото сърце. Но сега ви казвам това. Вижте как заедно с Бог, не сами, колко е лесно с Него да поддържаш. Лесно е да поддържаш чистота на взаимоотношения. И когато взаимоотношенията ти с Бога са чисти, тогава ти можеш да му кажеш, Татко, между теб и Него няма нищо. И знаете ли, когато така са изградени нашите взаимоотношения с Него, тогава можеш да му кажеш всичко. Когато пред себе си имаш едно покорно дете, учи перфектно уроците си, изпълнява, защото ти вярва на майка, на татко, думите им, защото ви вярва и се покорява, на вас драго ли ви е, когато каже нуждата си вие да изпълните? Или с отекчение? Ей, пак ли бе? Никога. Вие знаете, че това дете е безпомощно и то разчита само на вас. Бог много добре ни познава.
Той много добре знае, че докато сме в тази плът, има много, много безпомощност. Но Той знае какво може Той да направи. И затова, ето вижте как ни учи да се моли. Този начин на молитва ще гарантира Неговото присъствие в живота ми. И тогава аз ще изживея моя живот, моята вяра с Него. Дай ни днес ежедневния хляб. Започнете от тук. Аз ще завърша тук, защото времето напредна. Ако ще Господ, другата сряда ще я завършим. Защото другите са много важни, трите думички. Затова ще отделим още една служба. Но за сега, почнете от тази дума. Дай ни днес ежедневния хляб. Проверете сърцето си. Моля ви. Моля ви от Христова страна. Спрете с непостоянството. Удрете себе си. Гледате всички телевизии. Наблюдавате ли, примерно, децата в Африка, където има глад? Те трябва да са, да кажем, 50 кг, гледаш едно дете скелет. 15 кг. 10 кг. Кожа и кокъл. И жили. Нищо повече. Няма грам месо. Глад. Аз не знае, не ми идвало на ума, сега ми идва на ума. Какво ли би станало, ако помоля Бог да ми даде да видя, като духовен организъм, как съм, дали съм в нормата? Ние си знаем нормата. Примерно един човек, който е висок 1,75, да кажем, нормално е килограмите да бъдат някъде от 70-75 кг. Това е в нормата. Но ако го видите този човек, 1,75, 25 кг, какво ще кажете? Нормално ли е? Не, нещо страшно става. Започнете оттам. Всеки ден се хранете с Божието Слово. Знаете ли, наблюдавал съм някои, когато се молят и постоянно са Божието Слово, когато съвършват Словото, знаете ли какво правят? Те го целуват. И питам, защо го правиш? Това е моят Господ. Така да обичаш Словото. Така да обичаш Бог. И ви питам, ако с такава любов вие прегръщате Словото и започвате с такъв мотив да четете, за да разкрива себе си на твоето сърце, да разкрива волята си, което означава чрез тази воля да познаеш Неговия план за твоя живот, което е най-доброто, което може да се случи. Ей Бог, ако са това мотивите, вие ще видите какво ще се случи. Постоянство, достатъчност. Обърнете внимание и на службите. Разбирам. Даже днес сега се направих с един брат, работеше някъде и му викам, ти разбираш ли това? Той работеше над една машина. И му викам, сещам се за Скопеца в Деяния на апостолите, където Филип Божия тук ограбна и му каза, чу го, че говори, че чете пророк Исаия. И му каза, ей, ти разбираш ли това, което четеш? И как да разбира, ако някой не ми го обясни? И тогава Филип влезе и като почна от Исаия, благовести му Исус. Това е църквата. Сега в момента аз ви разяснявам Отче наш. Знаете ли какво означава? Всяка една дума е един продукт, който аз взимам и ви го сготвих. И ви го поднасям като манджа. Като готово ястие, което вие можете да консумирате. Можете не ви харесва. Такъв готвач съм. Разбирате ли? Толкова са моите способности. Такива са моите способности. На някои, извинявам се, ще ви дам само един пример. Едно семейство, съпругът почива, обичали се, всичко е било наред.
Впрочем, съпругата починала и след години той се оженва за друга. И когато започват, тя се старала да била добра готвачка, добра домакиня и всеки път се старала откусно по-вкусно да сготви на съпруга си. Обаче все нещо усещала, че все нещо не достигало. Абе, не е както моята съпруга. Както моята съпруга. На нея ставало мъчно. Защо така? И един ден, какво нещо се зарисала и манчата пригоряла. И тя каза, леле, леле, какво ще стане сега? Той така и така не ми харесваше. Сега, какво ще стане? Но няма как, нямало време за друго. Малко пригоряло, сипало. Той си хапнал и изведнъж каза, е, това е жена! Това означава, че неговата съпруга се пригаряла. Се пригаряла манчата. Той свикнал на пригоряло и вижте, колкото и вкусно и добро да е било, на него му липсвало пригорялата манча. Когато му е сготвил и казал, е така, е това трябваше. И тогава тя разбрала за какво става въпрос. Мили души, затова си идва на църква. Целта на пастора е да ви поднесе по възможност най-разбираемо, най-раздробено, най-добре сготвено. Всеки пастор ще положи всякакви усилия да може да ви помогне. Дано и аз тази вечер да съм ви бил в помощ за половината молитва. Другата сряда ще продължим. Не всеки ще може веднага да стигне до тези неща. Да ви кажа откровенно, аз си обичам много тази молитва и ще ви кажа защо. За първи път, като християнин в живота ми, когато Бог проговори на сърцето ми, че словото беше молитвата Отче наш. Бях така осъмотен на едно място и разклещах стих по стих Божието слово и стигнах Матея 6 глава и започнах Отче наш. И Бог прикова вниманието ми там. Дума по дума започна да говори сърцето ми. Това беше първото послание, което Бог отпрати към мен. Тогава нямаше книги. Това става 72-а година, преди да сватбата с моята съпруга, значи някъде от май, юли е тези 2-3 месеца. Защото бях извън града. И тогава Бог говори на сърцето ми. Минаха години. Аз не смеех много да ги споделям тези неща, защото се чувствах малък и не знаех дали са истинни. Молитвата Отче наш много-много не се проповядваше, не се говореше. Даже някой казва, това е стара работа, това поповите само. Така си мислихме. Обаче дойде 90-та година, влезаха много литератури, много книги и един ден ми попадна една книга за молитвата Отче наш от един американец. Когато започнах да чета, не е точно мотамо като мене, като моето тълкование, но почти смисъла е един и същ. И тогава казах, Боже, благодаря ти. Минаха години, вижте колко години, докато Бог даде потвърждение да разбера, че това не е плод на моя разум, на моя мъдрост, на моя знание, а че това е дошло отгоре. И знаете ли, когато Бог проговори на сърцето, когато дойде една светлина от Господа, и ти кажеш, това от Господа, това никога не се променя. Ако това е истина, тя е истина днес, тя е истина утре, тя е била истина вчера, тя е истина винаги. Онова, което може да се продължи в тази област, е да задълбочи, да разшири, да обогати тълкованието, което си получил първия път, той е малко в по-суров вид и лека по лека да го направи
по-богато, по-богато и така вече да бъдеш полезен. Но когато някой каже, това е от Господа, това имайте изпредвид. Утре, ако това се промени, това не е било от Господа. Защото някой каза, вчера беше от Господа, ама днеска нещата се промениха и вече не е. Не, не, не. Това е молитвата, първата част на молитвата Отче наш. Аз ще ви помоля сега да се изправим и да я кажем тази молитва. Обаче влагайте това разбиране. Татко, сърцето, Отче наш, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и в живота ни. Дай ни днес ежедневния хляб, прости ни греховете, както ние прощаваме на нашите длъжници. Прости ни греховете, както ние простихме днес на нашите длъжници. Не въвеждай ни в изкушение, но избави ни от лукавия. Вложете сърцето си, защото силата и славата са Твой до века. Нека кажем всички амин! Амин, Боже! Службата ли? Искам само да кажа нашите съобщения. Тази седмица младежко ще има в събота от 6 часа и в неделя от 6 часа отново, тук на това място. В неделя от 6 пастор Трайчо ще бъде наш гост на младежкото. Пастор Трайчо, предполагам, че повечето от вас младежи го знаете. Веднъж е проповядвал, или мисля два пъти в нашата църква. Той е един от основателите на Нова вълна и той с неговата съпруга имат голямо сърце за младежите като цяло в България, така че той ще бъде гост тази неделя от 6 часа на това място. Събота от 6 часа елате пак на младежко. Ще прекараме чудесно заедно в молитва и общение. Искам да дам възможност на всеки от вас, който иска да даде дарение за църквата, може да го направи на изхода на кафевите кутии, когато излизате от църква. Знаете, нашите редовни богослужения в сряда от 6:30 и в неделя от 10 часа. И тази неделя пак за младежите от 6 часа младежко богослужение. Хората пенсионна възраст, събота, 10 часа сутринта, горе в младежката стая. Молитвите продължават до 17-ти. Всяка вечер тук на това място от 6:30 до 7:30, един час молитва.